Не съм сигурна дали трябва да ви казвам това. Всъщност, май не трябва, но щом сте попаднали на това видео, ще ви издам един малък хотелски секрет. В момента в Хотел Премиер има таен код за отстъпка за 35% през целия месец септември. И като казвам таен, наистина е таен. Не го пише в букинг, не го даваме по телевизията и не го раздаваме по улиците. Виждат го хората, само които попаднат на рекламата ни в социалните мрежи. И ако ти гледаш това видео, значи си от избраните. Кодът е SUMMER26. Запомнете го. Или по-добре си направете скриншот, защото след малко ще се направя, че не съм ви го казала. А сега, нека да ви кажа, защо си заслужава да го използвате. Представете си собствен плаж под ножито на Пирин. 3 топли външни басейна, джакузита, коктейли край водата, над 100 шезлонга и онова приятно усещане, че най-накрая никой не ви бърза за никъде. В Хотел Премиер доброто настроение не свършва с залеза. Тук външните басейни и барът работят чак до полунощ, така че може да се потопите в релакс, коктейли и незабравими летни вечери под звездите. Ако сте семейство с деца, става още по-хубаво. Хотел Премиер разполага с над 1200 квадратни метра вътрешни и външни детски зони. Детско кино, аниматори, гейминг зала, площадки на открито. С други думи, децата са щастливи, родителите също. А това рядко се случва едновременно. И да, знам какво си мислите. Може да вземете кучето. Ние сме pet friendly, така че събирайте децата, събирайте кучето, събирайте банските и идвайте към Банско. Само не забравяйте тайния код SUMMER26 за 35% отстъпка през целия месец септември. Промоцията е валидна до тази неделя или до изчерпване на свободните стаи. Чакайте, забравих да ви кажа най-важното. Кодът е валиден само за резервации през сайта на хотела. Въвеждате SUMMER26 в полето ваучер и отстъпката се начислява сама автоматично. Ако имате проблеми, обадете ни се, ние ще го направим.